Няма проблем. Ще чакам отговорът и до края на деня. Не ми се иска да нема фирмата на Рейдър. Добре. До скоро. Нека отгадна. Иска експертните ти показания. Да, а клиентката ти крие нещо. Вероятно от сексуален характер. Ако ме питаш, виж как дига ръка към лицето си. Тя има тайна. Ще те разкъсам в съда и го знаеш. Очарователно. Вярваш ли, че не е убила съпруга си? Абсолютно. Защо си сигурна? Уликите са косвени и няма мотив. Клиентката ми го е обичала. Бела, иди донеси играчката. Донеси играчката. Колко ще ти плати? Колкото заслужавам. Тогава ти чакаш. Но Хайде, Бела. Травмата от откриването на мъртвия съпруг ми причинява 40-минутна амнезия. Не помня къде е била. Търси. виж само това. Тя плаче на сила. Разструва се. И двамата знаем, че не мога да Бела, ела тук. пропуски и няма да Бела, приятели. хоп.